гара или автогара, започваме с нещата, които вие в това време представихте като резултат от вашето обучение, старание, подготовка. Но преди това ще ви представя госпожа Ана Арсениева, бурни аплодисменти. Главен експерт в Министерството на образованието, младежта и науката, за която говорихме в петък на откриването, но която вече взе участие във вашата работа, така че вие вече я познавате и нея. Сега давам думата на госпожа Арсениева. Здравейте от мен. Съжалявам, че не бях на откриването, но нямаше как. Просто искам да ви кажа няколко думи. Когато с госпожа Петкова измислихме и решихме, че ще направим такова състезание, много си мислихме какво ще стане, ще се получи. Знаете, когато нещо е първо, и сега вече след като приключи, можем спокойно да кажем, получи се и още как. Наистина и то благодарение на вас. Благодаря на всички, които са тук, които дойдоха, показаха това, което са научили и могат. Съжалявам, че днес също не можах да остана до края, но ще разберете защо. Искам да ви предам и специалните поздрави на Гьоте институт. Вие знаете, че състезанието се провежда благодарение на тяхната финансова подкрепа. Всичко е осигурено, наградите от тях и всичко това, което на вас ви беше необходимо. Искам да благодаря специално на кмета на града за гостоприемството. Лично за първи път идвам в Трявна и страшно ми хареса града и наистина, както каза госпожа Станчева, може би пак ще се върнем тук. Да благодаря и на директора на училището, която имаше търпението да ни изтрая през тези дни. В ходене, отиване и връщане все нещо се случваше. Благодаря ви много. Място, разбира се, да благодаря и на комисията, и на комисиите, защото във факто бяха три за трите предмета, физика, химия и биология, за това, че си свършиха изключително професионално работата и резултатите, от които ще видите сега. Благодаря на всички. И сега е ред да поканим председателя на Националната комисия, доцент доктор Стефан Манев. Заповядайте, доцент Манев. Който ще обяви, нали се досещате както работихме по предмети, естествено, резултатите по химия и опазване на околната среда на Немски. Това, че съм химик, облагодетелства химиците, които първи ще научат какво се е получило. Независимо от всичко, обаче искам да кажа 2-3 думи преди това. На откриването аз казах, че ще се получи едно хубаво състезание и че може би комисията ще бъде малко затруднена в класирането на отборите. Трябва да ви кажа, че резултатите надминаха очакване. Състезанието се получи изключително добро. Резултатите между отделните отбори са доста близки, което показва, че всеки един от вас е достатъчно компетентен и в областта на природната наука, която си е избрал, и в областта на немски език. Поради това, че имаше отбори, които бяха само от ученици от 9-ти клас, ние въведохме една допълнителна награда, която ще бъде поощрение и която специално в химията се дава на отбор от 9-ти клас. Още веднъж резултатите са близки, не беше лесно да се направи класирането. До година ще дадем по-трудни задачи, за да може да направим едно. Шегувам се, разбира се. Много ще се радвам,
Тук госпожа Асениева и Гьоте институт е обещал, че ще има и до година състезание. Тези, които тази година бяха 9-ти клас и които няма да получат поощрение, сега не може всички да получат така, поощрение и достатъчно да, да бъдат оценени, да додат и да вземат първото място. Сега, самото обявяване ще протече по следния начин. Първо всички отбори ще получат сертификати. Сертификатите, които ги даваме, не са по резултати, те са по полуазбучен ред, полу както са се паднали. Сега обикновено, когато става някакво награждаване, се почва най-отдолу, така че първият отбор, който ще извика, в никакъв случай, ама в съвсем никакъв случай, не е от дъното. Така, първо да заповяда отбора за сертификати, отбора на Бургас. Втори да заповяда отбора на Варна. Да тръгнем на море. А има хора, които искат да вземат по два сертификата. Трети ще получи сертификат отбора на Разград. Следва отбора на Смолян. Конкуренти от 9-ти клас, но за това пък заслужено. Честито.
Първо място по химия, както вече всички хора знаят, получава отбора на Пловдив. Отбора на Пловдив не беше на първо място на първия кръг, но със втория кръг, това, което показаха и езика, и артистичност, и данни, които бяха получили. Така че заслужено получихме взеха първо място. Аз продължавам. Нали казваме, че зад всеки един успял мъж по принцип седи една жена, а така ако перефразирам, зад всеки един успял ученик стои един учител. И затова моля господин Иван Узунов, госпожа Райна Пеева и госпожа Стефка Стоянова, това са учителите по химия, които водят отборите на първата награда и поощрител. Заповядайте да наградите учителите. Наградите за вашите учители са осигурени от ученици чрез изработка в техните часове в професионална подготовка в едно наше професионално училище по керамика. Кои тръпнат сега? Физици или химици? Химиците могат. А, химици, извинявам. Значи рете на физиците. Да заповяда главен асистент доктор Клавди Тютюлков, за да обяви резултатите. Аз първо имам един въпрос към всички учители, ученици, харесаха ли ви задачата? Май не. Добре, за до година ще помислим, а вече по-лесни ли да бъдат, по-трудни ли? И така да започнем с обявяването. Започваме с Кърджали. Моля,
следва поощрителната награда за 9-ти клас, отбора на Сливен. Това е отбора на София град. Тъй като колегата, която е тук, е от едното училище, ще помолим да предаде на колегата от 91-ва немска езикова награда. И така, госпожа Стефка Петкова и госпожа Гинка Велева, моля се. Последна. Сега да заповяда доцент Часовникарова. Вие много добре знаете. Представителя ни от Българската академия на науките, който ви подготви вашите задачки. Даваме и думата, за да тръпнете още до обявяване на първия, на най-добрия. Уважаеми ученици и колеги учители, най-напред искам да изразя задоволството на комисията, която оценяваше работата по биология, за прекрасното представяне на абсолютно всички отбори. Явно за разлика от физиката, задачите по биология са били доста лесни, защото на нас ни беше доста трудно да отдиференцираме и да излъчим така победителите, но както знаете, във всяко състезание, за съжаление, победителят е само един. Иначе, ако зависеше от нас, ние бихме ви направили всички победители, защото сме възхитени от вашето креативност, дайте да не използвам тази чужда дума, от вашето въображение, от фантазията ви, от познанията ви по немски и съответно най-важното, от познанията ви по биология. Така че благодаря на всички колеги, които са положили много голям труд, за да подготвят отборите. И се надявам, че биологията ще се развива все така добре и съм спокойна за бъдещето на биологията, като виждам какви млади биолози имаме днес тук. Започвам да раздавам сертификатите, защото знам, че много се вълнувате и ще започна най-напред с отбора на Варна. Солина.
следващия отбор, който ще поканя да получи сертификатите. Това е много приятния и чаровен отбор на Плевен. Следващия отбор, който ще поканя да получи сертификати, това е отбора на град Пловдив. Отборът на Разград. Комисията по биология реши да даде поощрителната награда на отбора от Шумен за прекрасната презентация, която направиха. Бяха много симпатични, артистични и най-важното, почти равностойно представяне по немски език и на тримата участници в отбора. И сега краен победител, с много малко, но все пак краен победител, като цялостно представяне, най-вече от първия кръг, разбира се, отборът на Благоевград. Сениева. Предполагам, че вече страстите утихнаха, най-добрите се радват, другите ще се стремят да ги догонят и всяко хубаво начало има край.
затова предоставям думата на господин Николов, кмет на община Трявна, да закрие състезанието. Заповядайте, господин Николов.